Наистина великолепно центриране. Чудесен изстрел с глава. От границата на вратарското поле. Вероятна радост за словенския лагер, както и сред скромната група привърженици на гостите. Те осъзнават, че само 15 минути остават до края на тази среща. А след гола на Нусмир Фаич при този резултат Мура отстранява ЦСКА. В случая не бе в своята зона Саша Лукас. Подаване подобно на това, което видяхме от Христо Янев преди малко. В този случай обаче Леон Среш, опорният полузащитник, ето го, на словенците, разчете добре нахлуването в наказателното поле на босненския нападател Нусмир Фаич. Той отигра по великолепен начин. Никакъв шанс за вратаря Томаш Черни да се справи.